Поред новите правила, неравностите по пътя за ограничаване на скоростта трябва да бъдат широки по 4,20 м и високи до 7,5 см. Единствената такава в Хасково е до училище Любен Каравелов. Останалите са изключително високи и по всички има следи от коли, които са раздрали картери. Общо 90 са легналите полицаи в общината, те са описани от специална комисия. Ставите неравности, извали сме по протоколи тези, където сме взели решение и сме монтирали по стари образец, които ще бъдат вкарани в един регистър. За момента те за град Хаско и селата, където по искане на граждани, нали, сме ги поставили, ги вкараме в регистъра, след което съставяме комисия с представител на КАТ, на пътен инженер и представител на общината задължително. Ще решиме кои отговарят по новата наредба старите неравности. Те ще бъдат запазени и срока за тях е до 2013 да ги приведем в новия вид. А другите, пролетта, ще бъдат, където са пластмасови, демонтирани, а където са от асфалт, ще бъдат съответно заличени от платното. Къде ще бъдат първите неравности, които ще отговарят напълно на новите изисквания? Къде е вашата идея? Значи, това ще каже комисията, но моята идея е една такава широка неравност от първите, още до година пролетта, след като подаде възможност, да я сложим до съда, да опитаме да се намали още повече скоростта на движението по булевард България, за да може да се отпуши кръстовището, идващите колите от моста, съответно и от към задната част на съда. До 6000 лева стига цената на легнал полицай от новия вид, ако е от асфалт. Гумените струват 8000 лева. Новите неравности за ограничаване на скоростта ще бъдат направени основно край училища и детски градини. Изграждането ще стане постепенно.